Хора, аз съм Дани БГ и в днешното видео ще се опитам да се отговори на въпроса защо всички казват, че Честър е много най-слабия, легендарен и е супер слаб, като според мен той си е даже и доста силен. Ще игра на всеки един мод и ви казвам, че на всичко ще спечеля първо място. Директно го почвам с соло шоудауна и ви казвам, първо или второ място е гарантирано с Честъра. Овто реши точно на шоудауна да ме пусне с ботове. Той е супер силен, но аз съм супер слаб. Гледайте, аз не мога да убия ботовете, защото те са по-силни от мене. Айде заминавай. Се да става много късно. Ваншотна го. Обвой. Вие не си представяте с Star Power какво ще се случи. Какво ще се случи с Star Power? Ало сам. Ела бе китаец, защо е с китайско име? Ало той е сам май е истински човек, защото по принцип ботовете не са толкова умни. Аз ви казвам, че на всичко Честър буквално е супер добър. Взел го днеска сутринта. Така ето какво Gem Grab 5 vs 5. Аз ви казвам и това ще го спечеля. Просто защото Честър е много добър. Особено ако ми зареди. Добре, браво, зареди ме. Усещам легендарите. А не! Пак боткове. Ботове. Любимото ми. Да. Това са ботове нашите. Буквално само артито не е бот. Да. Това ще е easy win. Чушки домати, който не яде, карал в раста, ще го насере. Да, знам, че не е така. Моля ви се, не ме хитете. Знам, че не е това. Добре, защо ми лагва толкова много? Яш бомба, бе, маняк! Яш бомба! Сега няма да играе на нормален Gem Grab, защото няма да има смисъл. Защо изобщо пуснах Gem Grab? За да ви докажа, че Честър е супер силен. Това е най-скучната игра срещу определено истински хора. Защо го изхъбих? Добре, колко не очаквам да бием. Хил. Какви ме пусна. Добре, крийте са. Чакай, как имаме 11? 2 плюс 5 е 7. А тая няма. Сигурно другия има, бе. Спечелихме ли? Аз ви казвам, че Честър е супер силен герой. Какво? Даже му взех мастера. Супер. Дай ми коинс. Добре, апгрейдна са. Сега вече чакаме. Ето този стар. Този не струва за нещо. Ето този Star Power не трябва. Добре, на какво друго искате да ви покажа, че е силен? Бробол, ето. И Бробол ще играем и Бробол и ще спечелим. Чакай, бе. Втори мач ли тръгна същия, бе? Увай, какъв гол вкараха! То това е повторение. И че са... Добре. Това няма как да са ботове. Ама, все пак са слаби. Това е гъс!
Той гъс не става за нищо и нашите вкараха гол. Аз ви казвам, в Честър как ще очаква да загубиш? Особено ако имаш Star Power. Ако го нямаш, е трудно. По-трудно. Ако имаш Star Power, вече шансът да загубиш е 1 милипроцент, буквално. Махай се, бе. Тъпинги. Тапак. Спрей! Спрея буквално е най-лошият супер на Честър. И те току-що ни вкараха гол, защото съм прост. Най-лошият супер е тъпия спрей. Значи Честър буквално е смеска от много герои в супера си. Вай, дали. И Честеро Роналдо кара гол. Или Лионел Чести. Значи казваме на Броубъл ги бих. Хора на Wipeout никога не съм играл. Сега и на Wipeout ще ги бия. Даже не знам какво се прави. Сетих се, тук трябва да убиваш хората ли? Бе, с Честър играя, бе, аз ще ги смачкам. Ако те не ме смачкат първи ден. Кой направи първия тейкдаун? Честър. Лути ми, бе. О, не. Окей, смисъл. Овай, човек умря по най-тъпия начин. Яш спрея. Спрея е много лош. Бие по 200 демидж. Това ги смачкахме, бе. Ами да, това определено са ботове смисъл. Значи или ме пуска с легендарите с Честър, или с ботове. One takedown to victory. И аз го убих. Естествено, че ще го убия. Време, какво друго искате? На нокаут. Ама това ще ви е последното. Защото единственото, което съм сигурен, че няма да е добър е хайст. Така че нокаут ви е последното. Нокаут. Цак! Ботове. Защо не ми дай да пусна палец нагоре? Хора, утре ви чакам в акаунта на Рачо. Рачо. Ще участвам в на Рачо видео. Той няма да знае, че аз съм ютубър, но ще ми отвори 5 стар дропа. Умри. Слабак. Иначе мерси за... 8 минути са супер. Бях тякото. Их не го оцелих. Давай гъс. Бейби Йода, давай Бейби Йода. Пусни щитата. Убийте го, бе. Хайде, убийте ги. Значи Гейла ни е бот. Добре, много добре сме. Давай. Дай Бейби Йода. Давай Бейби Йода. Дали Бейби... О, не Бейби Йода, моля те. Бейби Йода. Бейби Йода. Давай Бейби Йода. Бейби Йода. Пау. Още веднъж Бейби Йода. Браво, бе, Бейби Йода. Хора, Бейби Йода е легенда. Браво на Бейби Йода. Бейби Йода е стар плеер. Бейби Йода получава палче нагоре от мене. И да, хора, аз бях Дани БГ, от мене. Чао и до следващия път.